Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Днес започва тестването на контактните ученици на преподавателите от столичното 55-то средно училище. Само ден след началото на учебната година стана ясно, че 8 учители от 55-то училище Петко Каравелов са дали положителни проби за COVID-19. Резултатите са излезли късно вечерта на 15 септември. Вчера преподавателите не са били на работа. За момента родители няма да се тестват. Това ще се случи само при положителна проба на даден ученик. Училището остава отворено, но при строго спазване на мерките. В същото време 16-годишно момче от математическата гимназия Баба Тонка в Русе също се оказа заразено. Целият клас започва онлайн обучение от днес. Последните данни в един информационен портал показват 174 положителни проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 4835 PCR теста. От началото на епидемията заразените у нас са 18390. В болница са настанени 744 пациенти, 43 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 184 повече за денонощието. Трима души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. А от Световната здравна организация предупреждават, че вирусът се разпространява с рекордна скорост. В северното полукълбо, където вече е по-хладно, се наблюдава тенденция за по-бързи темпове на заразяване. Малко преди началото и на грипния сезон от СЗО препоръчват хората да се вакцинират. Скок в броя на новите случаи има както в Съединените щати, така и във Франция, Испания, Украина и Черна гора. Унгария и Чехия обявиха, че въвеждат нови мерки срещу заразата, а Гърция удължи срока на мерките си до 30 септември. Българите, които планират пътуване до южната ни съседка, ще трябва да представят отрицателен PCR тест най-рано до края на този месец. Над половин милион души са без ток, след като през изминалото денонощие тропическата буря Сали достигна американското крайбрежие. Най-тежко засегнати са Алабама и Флорида, където само за 4 часа е паднало количество на валежите, равно на това за 4 месеца. Силата на ветровете достига до 170 км в час, а поради бавното движение на самата буря се е стигнало до сериозни материални щети и наводнения. Сали вече взе и жертва. Един човек е загинал, а друг е в неизвестност в Ориндж Бич, щата Алабама. Разрушени са къщи, има срутен мост, затворени са пътища, а хиляди хора са евакуирани. У нас 70-я ден на антиправителствени протести в столицата започна от рано сутринта вчера. Представители на майките от системата не убива и други протестиращи влязоха в сградата на Народното събрание, за да подадат декларация, но отказаха да напуснат парламента след това. 8 часа по-късно и след ожесточени дебати заради случващото се в пленарната зала, протестиращите бяха изведени принудително от Националната служба за охрана. В този час протестът беше пред входа на парламента, който беше обграден с полицейски кордон. Афектирани от случващото се, недоволните от властта за пореден път обстрелваха сградата и служителите на службите с яйца. Протестът с нощи завърши с мирно шествие по жълтите павета. Депутатите продължават днес с гледането на промените в изборния закон. След 6-часово заседание, бурни дебати вчера, народните представители решиха на следващите избори да се гласува и машинно, и с хартиени бюлетини. Те отхвърлиха предложението на ВМРО за отпадане на поредните номера. Номерата в бюлетините се запазват. И за финал полезна информация за пътуващите в страната. Карайте внимателно в участъка от 149-я до 152-я километър на автомагистрала Струма. Там се извършва полагане на маркировка в двете посоки. Движението от 350-и до 362-я километър в посока Варна от автомагистрала Хемо се осъществява в една лента на определени участъци. Причината са частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. На 17 септември църквата почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Днес е и денят на София. Честит празник на всички празнуващи. А какво време ни очаква на 17 септември, пък и не само, ще ни каже сега Павлета Терзийска. Здравей отново!
Здравей, Юлия. Предимно слънчево време се очаква и през днешния ден. Все пак ще има и облаци и от време на време ще се появяват. Но валежи няма да има. Температурите все още, особено в следобедните часове, ще са над 25 градуса, на места и до към 30. Но подробностите вижте сега в прогнозата.